Имате ли познати, които понякога забравят да си вземат лекарствата? Ето защо създадохме iRemember, за да помни вместо вас. iRemember е умна капачка, която става на повечето стандартни шишенца за хапчета, произвеждани от 5 най-големи фармацевтични вериги в Америка, и която ви напомня гласово да си вземете лекарствата веднъж, 2 пъти или 3 пъти дневно. Дядо, време за лекарствата! Може даже да се свърши директно с вашия смартфон. За разлика от обикновените дозатори за таблетки, които се презареждат трудно и принуждават потребителите да си разпределят лекарствата директно от шишенцата, iRemember беше измислена специално така, че да прилегне точно отгоре. Така не се налага да полагате усилия. Освен това, така винаги запазвате важната информация на етикета. Капачката е с голям размер за лесно отваряне и затваряне и мек силиконов връх, за да я предпази от вглъбване и отраскване, като същевременно е обезопасена за деца. Има удобен статус бутон, ако не сте сигурни дали сте си взели последната доза, последно отварян преди 10 часа, за да избегнете вземането на повече или по-малко таблетки от необходимото. Дневник на вземанията може да бъде прехвърлен по всяко време, просто като свържете капачката с компютър. Край на криенето в тоалетната. Дизайнът на iRemember е стилен и елегантен и ще го показвате с удоволствие. С интегрирана Bluetooth технология, която да превърне мобилното ви устройство в супер уред, съчетаващ контрол и управление, и презареждаща се батерия, вашето устройство ще издържи поне месец с едно зареждане. Делови хора, спортисти, студенти, всеки, който взима редовно лекарство по предписание, витамини или хранителни добавки, дори и противозачатъчни, може да се възползва от едно приятелско напомняне. Затова забравете забравянето. iRemember.